инфлацията е сериозна и дали нашите инвестиции ще са на временна загуба или печалба, няма никакво значение, ако знаем как да се предпазим от нея. Искате ли да спасите вашите спестявания от инфлация? Ако отговорът ви е да, то днешното видео е точно за вас. Смятам, че ще бъде доста полезно. В него ще споделя моята гледна точка относно инвестициите, а именно цената на биткоин и криптовалутите. Ще започна с това, тъй като е много нашумяла тема. Какво се случва с имотите и дали те са доста добър инструмент или по-скоро са надценени. Как да се защитим от инфлацията, говоря за реалните финанси, с които разполагаме, как съм разпределил инвестиционното си портфолио, за да минимизирам възможностите да загубя своя капитал. И петото, на което ще се спра, е кой е най-големият актив, който притежаваме. Казвам се Цветан Радушев, добре дошли в моя бизнес канал. Не забравяйте да ударите един палец нагоре и да се абонирате с камбанката, за да помогнете на видеята ми да достигнат и да помогнат на максимално много хора. Мнозина смятат, че криптовалутите са бъдещето и инвестицията именно в тях е много добър вариант за справяне с инфлацията. Вие как смятате? Напишете това в коментарите. Тук не искам да обидя онази част от хората, които вярват, че криптовалутите са бъдещето и често казват, че книгата Стандартът биткоин е тази, която именно като Библия ще накара всеки да прозре. Или разбираш криптовалутите, или не вярваш в тях. И вярват, че именно дефлационните процеси, които има при биткоин, ще накарат той като криптовалута да замени златото. Нека да видим дали наистина парите в брой са по-лош вариант от криптото, като вземам статистика от 10 май 2021 до същата дата, 10 май 2022 година, той е 56% надолу спрямо долара. Печатат се много долари и други фиатни валути, а повечето фиатни валути вече не са подплатени с злато и затова често можем да чуем израза биткоин е новото злато, защото не може да бъде ускорен като печат, докато доларът губи стойност именно заради свръхпроизводството си. Биткоин ще стане ли световна валута, Цецо? Всъщност никой не знае, но нека да помислим заедно и да погледнем реалността. Биткоин 56% надолу спрямо долара, а след като ние ще влизаме в еврозоната, нека видим цената на долара спрямо еврото през последната една година. От 1.21 евро за долар, което в проценти е над 14%, т.е. доларът е поскъпнал спрямо биткоин с 56%, а спрямо еврото с 14%. Нека ви попитам нещо. Често феновете на крипто казват и че криптовалутата само ще расте, а фиатните пари ще губят стойност. Но виждаме съвсем друг сценарий. Каква всъщност е реалната ситуация в момента? Целият криптопазар е на прага да се срине. Към днешна дата той е оценен на 1,26 трилиона долара, а стейблкоини има над 200 милиарда. Каква е връзката между стейблкоините и криптопазара, ви оставям сами да си помислите. В края на видеото ще разберете как съм разпределил своето инвестиционно портфолио, така че да минимизирам загубите и какво мисля да направя в бъдеще. Ще споделя и кой е така нареченият най-голям актив. Говориха и че биткоин ще стане 100 000 долара. И нека сега направим един анализ заедно. Ще започна с въпроса дали криптовалутата е криптовалута изобщо. За да бъде една валута такава, то трябва да можем да закупим с нея хляб, сирене и други стоки, а и не само стоки. Трябва без проблем да можем да закупим с биткоин, за да бъде валута, и различни видове услуги. Но в България по тази дефиниция криптовалутата не е точно валута. Криптовалутите много рядко се използват за транзакции, чрез които можем да закупим реални стоки, но процентно много малко са тези транзакции към днешна дата. Давам пример. Хляб се купува с долари, лева, евро, паунди и всякакви други фиатни пари много по-често, отколкото с криптовалути. Криптовалутата също така няма вътрешно потребителска стойност. Ако не можем да разменим
биткоин или друга криптовалута и не можем да я употребим, то тя реално няма стойност. Имам предвид, че ако пазим злато и сребро като актив, винаги можем да ги разменим за някакъв друг актив. Но с биткоин това не може да се случи. Подчертавам, че криптовалутата се използва в 99,9% за спекулация към днешна дата, може би в бъдеще няма да е така. И в предишния bear market почти всички криптовалути спряха да се търгуват и следващия си правете сами изводи какво ще се случи с пазара. Дълги години слушахме, че биткоин ще спаси света от инфлация, но като гледам и това не се случи. Доскоро биткоин нямаше корелация с златото и останалите валути, но и тези времена отминаха и в момента не може да бъде десертифициран. Тоест има корелация с NASDAQ. Следващият вид валути NFT, който според мен се използва на 100% за спекулация. От тук нататък говорим за слухове как да преценим всъщност от 20 000 криптовалути, даващи обещание за развитие, коя е най-добрата. Често приканвам хората, които са чели стандартът биткоин, да прочетат и книгата на Питър Тил от 0 до 1, за да разберат какво всъщност се случва с дотком балонът. Тогава е имало почти 10 000 дотком балона, а от тогава насам са оцелели под 100 компании и 98 от тях са банкротирали. Откъде да знаем дали няма утре да излезе нещо по-ново като концепция от Ethereum и той да поевтинее? Спекулацията казва, че стейкването ще измести копаенето. Ако слуховете са верни, то всичко, което е Proof of Work, ще започне да слиза като цена, а това, което е технология, Proof of Stake, ще се качва. Това е големият проблем. Не можем да подберем правилно коя е най-добрата технология. Говори се, че Proof of Stake ще е много добре, но няма ли да печелят пари само онези, които имат Ethereum в голямо количество, и това ли е всъщност идеята на криптото? Отново богатите да стават по-богати, а бедните по-бедни. Дали няма правителствата да добавят техни криптовалути и да забранят биткоин? Говорим за CBDC-тата. Вие какво мислите по въпроса? Напишете го в коментарите. Ако не сте се абонирали за канала, сега е момента да го направите. Така помагате на видеята ми да достигнат до максимално много хора. Следващата много гореща потенциална инвестиция е жилищата. Често чуваме, че те ще поскъпват и е много по-добре да вземем кредит, за да може благодарение на инфлацията той да намалява и едва ли не ще закупим жилище по-евтино благодарение на този кредит. Хората често се радват, че жилището им е скочило с 20% през последната една година като цена, но тези проценти в каква валута са? Ако ги измерваме в евро, което е спаднало с 14% спрямо долара, нека да измерим цената на жилищата в хляб, нека да измерим цената на жилищата в олио. Какво ще се случи тогава? Ще се окаже, че ако олиото и хляба са поскъпнали с 50 и съответно 34% според данни на НСИ, жилищата вървят нагоре спрямо лева, но слизат много надолу спрямо долара, еврото и особено спрямо храната. Още ли мислите, че жилищата и криптовалутите са най-правилните активи и инвестициите в тях са супер? Напишете го в коментарите. И стигаме до най-важната точка. Как да защитим парите си от инфлация? Не съм финансов консултант и отбелязвам, че тук давам своето скромно мнение. Преди време Пламен Андонов ме покани в българския криптоканал да говоря на темата за криптовалутите на дата 28 ноември 2020 година. И аз отказах, защото не съм готов да водя разговор по тема с хора, които твърдо вярват в бъдещето на криптовалутата. Технологията му е много добра, но за момента биткоин не мисля, че е най-доброто средство за защита от инфлация и именно криптовалутата е актива, който притежавам най-малко като процент. Виждате как всичко се срина и това според мен е началото. Никой не може да каже до кога ще се срива, но едно е сигурно, след време нещата ще се върнат както преди. Проблем тук имат само онези, които са влезли на пазара с пари, които им трябват
и сега ще се наложи да излязат на загуба. Всички останали трябва да се запасят с търпение, за да не загубят своите финанси. Лесно е да се говори от после. Виждаме цялата картинка днес, виждаме миналото и започваме да се въртим като мнение спрямо това. Трябва да призная, че имам доста оскъдни инвестиции на борсата, защото започнах да чувам от всякъде как инвестициите на фондовата борса са най-доброто нещо, което можем да направим. А всички знаем, че когато чуваме за една инвестиция от всякъде, то трябва да бягаме далече от нея. По-късно ще ви разкажа как съм разпределил своите инвестиции. Тук ще споделя моето лично мнение, което не е финансов съвет, към какво е добре да се насочим. Да имаме достатъчно ликвидни средства. Да купуваме ценни книжа, за хората с по-нисък доход е по-добре да се ориентират към закупуване на облигации, което могат да направят посредством различни взаимни фондове. Медицината е сектор, който е обещаващ. Не мисля, че войната ще продължи дълго, така че не бих инвестирал там. Инвестиция в имот бих направил само ако е много изгодна. На този етап бих закупил само и единствено гараж, защото процентно сметките излизат и е доста по-малко рисково. Злато. Много интересен актив, който е често спряган, златото ще поскъпва, но ако ще купувате злато, трябва да го закупите дългосрочно, защото купува-продава има доста голяма разлика и това е първият проблем. Покупната цена има голяма разлика спрямо продажната и трябва да изчакате доста време, за да излезете на печалба. Другото, което трябва да знаете е, че златото се манипулира от държавите и за това най-вероятно ще поскъпне в дългосрочен план, но в краткосрочен може да претърпи доста сривове. Златото трудно се съхранява и няма възможност да се дели. Говоря за физическото злато. Така че взимайте възможно най-малките парчета, за да можете, ако се наложи, да продадете една малка част от него. Как съм разпределил инвестиционното си портфолио, за да минимизирам възможностите да загубя пари? Ще споделя какво притежавам процентно, тъй като това е по-важното. Не колко пари притежаваш, а как си ги разпределил и разбира се, как ще разпределиш своя портфейл, все пак е пряко свързан с това колко пари имаш. Та моите пари са разпределени последния начин. 40% са в брой в следните пропорции. 30% долари, това са парите за интернет търговията в САЩ и с тях плащам доста неща. Доларът е доста стабилна валута на този етап и както вече разбрахме, освен всичко това и се покачва като цена, 10% са в лева, за да покривам комуналните си разходи, 10% са в паунди, защото имам продажби и в Англия, и 40% държа в швейцарски франк, като 10% са в евро. Тоест имам 40% швейцарски франк, 10 евро, 10 паунд, 10 лева и останалото е в долари. Това са, разбира се, приблизителни проценти. 30% от парите, които притежавам, са в земя. Имам малко земя, която дава рента, и малко такава, която подготвих за строеж за къщичка, но така и не се случи, защото към днешна дата не мисля, че е изгодно да строя. 10% са в крипто, като 40% са в биткоин, 40% в етериум и 20% са в глупости. Знаете, че сложих пари в Wonderland, няколко пъти купувах, Wonderland се срина, не се гордия с тази инвестиция. За момента не съм особено впечатлен от резултата в всички шиткоини, в които съм сложил пари. И 10%, само 10% от парите ми са в физическо злато, което пазя от 4 години. Процентът бе по-висок, но с времето капитала ми се промени, а не съм купувал злато от 2019 година. И 10% са парите, които съм инвестирал на борсата в компанията на Бъфет, защото го харесвам и вярвам, че парите, които сложа при него, са на сигурно място. Този процент беше доста по-висок към края на миналата година. Много преразпределих в валути, защото по някаква причина се оплаших. Може би основната причина беше, че много хора започнаха да говорят за инвестиции на
фондовата борса. Целият този шум с инвестициите ме накара да смятам, че те ще започнат да се сриват. Пазарът се промени в посока обратна на това, което хората мислят. Това се случва много често. А вие мислите ли, че тази подредба е правилна? Напишете това в коментарите. И как да се справим с инфлацията, кой е най-големият актив, обещах ви в началото на видеото, и както ви обещах, така и ще сторя, ще споделя кой е моят метод за справяне с инфлацията. Това е любимата ми тема. Най-големият актив за мен са знанията. И това, което правя, е постоянно да инвестирам парите, които изкарвам, голяма част от тях в знания, в книги, в курсове, консултации, защото стана много модерно да се говори за инвестиции, но най-важното в живота е паричния поток. Там, откъдето ние взимаме пари. Защото преди да инвестираме, трябва да имаме печалба. Именно поради тази причина аз ви съветвам постоянно да увеличавате вашите умения, за да повлиява това и на вашите доходи. В момента няколко източника ми носят финанси, а те са продажби в маркетплейси като eBay и Amazon. Тук няма да обяснявам как се случват нещата, защото всяко второ видео в канала е на тази тематика. Второто са услугите, които предлагам. Екипът в Индия управлява трицифрен брой клиенти и магазините им и от тях получавам пасивен доход, доколкото може да се нарече пасивен, от услугите, които предлагам там. И разбира се, третото перо е YouTube каналът. За сега това е просто един интересен проект, който служи за да помага на хората и като фуния към моите консултации, курсове и менторска програма, но от него не мога да се оплача, защото ме среща с изключително интересни хора, срещнаме с сегашните партньори и много от хората, както виждате в момента на екрана, са доволни от канала, от стойността в него и от нашите семинари, но не отговори на въпроса как ние да се справим с инфлацията, Цетио. Ами много просто. Моят съвет е да увеличите уменията си и оттам неизбежно ще увеличите приходите си. Това е гарантирано. Инвестирайте в себе си. Ако искате да разберете повече за финансите, не пропускайте да гледате и това видео в моя подкаст канал. Благодаря ви!